Здрасти. Днес какво е? Четвъртък, 11 юни. Сега, някъде към 7.45 сутринта отивам на бачкане. Днес ще бъде невероятно тежък ден. След малко, след 15 минути имам конференц кол. След това имам... трябва да правя презентация. Конференц кол с Лондон. Трябва да правя презентация за невероятно голяма инсталация за една компания. Трябва да ходим борд митинг след обяд. Трябва да прибирам една братовчетка от летището, която идва на Air Chance от Париж. След това трябва да отида да имам още един митинг. След това имам вечера с семейството. Между другото има голямо парти, което на TechCrunch, което съм поканен, което ми се искаше да ходя, обаче е на майна си от тук и не знам дали ще стане. Днеска пускаме един сайт на една много голяма финансова корпорация, ново комьюнити, и отделно телефоните започват да ми звънят. Ало? Ало, Васко? А, София, здравей! Ще остава това с мен. Какво става с нашите приятели с Телс? Не знам, чакам и сега. Сега той в момента има демото, така ли, Джио? Да. И какво... Всичко... Знам, че Ники с нощи гледах имейл от него към 1 часа, някъде беше пратил и 12 часа, че е управил LDAP-а. Да, обаче Dynamic Profile в админа не работи, като отидеш... Като какво стане? Като отидеш в админа и отидеш там Dynamic User Profile и ти дава... И не е сетвам това сега, то не може един ден, няма един ден, не мога да правиш тестване за един ден и да мислиш, че всичко ще работи. Те ни изкъсяват, нали, цялото. Той е само демо, той не трябва да показва нищо от зам в администрацията. Това е само за него да знае за какво става дума. Ага. Еми, ако е само това, окей. Макар че скъщо пък Николай ми писа, че не знам дали не работи или просто да ми пише import word не е тествано. Аз вчера тествах export word работеше, а пък import word като го тествах преди 5 дена работеше. Как го правят това един ден на нощта? Еми, не, просто гледай сега, просто малко повече тесно. Ние не може, ние тук от 3 седмици не сме спряли да им правим новите неща. А и да правиш, нали, ние направихме и все пак апгрейд на цялото нещо. Не е само, че нова инсталация, то не е нова инсталация, то е апгрейд с existing content. То си и трябва тестване, не може един ден да го имаш, на другия ден да бъдеш живо. Нали, без тестване. Просто не става. Но в тази ситуация трябва да се тества ужасно много. Какво става? Това е, другите работи работят. Другото, Анди днеска пускат сайта на живо, нали? Да, нищо не съм чула. От него погледнах сутринта сайта, добре изглежда. Чакам колко нещо каже, че му трябва. Да, сайта работи добре, гледа го, много бърз е, супер е. Аз пробвах на моя Macintosh. И на моя Macintosh също ми дава, между другото, такова. Като отида на Advanced Options на постовете, на Macintosh е само. Само на Macintosh е скапания. Не ми се показва екрана, не ми се отваря. То зацекване някаква на една от снимките, спира и не може да такова. Не се такова. Не се отваря. Обаче на всички други браузъри и такова си работи като хората. Има нещо с Mac-а там, с тази страница, нещо с едитора. Да, еми ще да го правя, да ми изделам сразу, да видиш, че попрася да го правя. Добре, видя ли на Blurted сложиха такова? Има едни малки иконки сега в горния десен ъгъл, за различните езици сложиха. Това е интересно. Готино е направено. Еми да, но да слизам, ние нали чакаме нов сайт, така или нещо. Ама не, по този начин той сайт е както на Twitter сега. Имаш различните езици, си избираш кой език искаш да имаш. Нищо повече. Да. Така.
И какво иска да говориш с тебе? За уебсайта, да, знам, че там цветовете, ама нещо на нинния цвят ми се изгледаше повече жълтечък, отколкото оранжев нещо, не знам що. И на мен ми си жълтечък. Доста жълтечък, да, трябва да го погледнем това нещо. Ами ще мога да говоря с него, обаче няма да е днеска. През уикенда ще се опитам, имам единия големия проползъл за това, за Reuters, дето пише в момента и не мога в момента. Просто днеска ми е ужасен ден. Имам хиляда неща да върши и няма начин. Даже съм си взял секото. Какво ти кажеш? Взял съм секо и имам какис. Нали, не съм с шорти, не съм с такова. С джинси днес, което е да ми просто ще паднеш, ако ме видиш. За такъв ден имам днес. Абе, Мацо, защо ме късаш, бе? Тия тлене как карат тия, тук ще му умрат. Ами, друго ще питам аз ти, ти какво става с срещата с японците? О, с японците ми е много добре. Това беше едно от бремина. Чакаме сега, те казаха, че трябва да си говорят помежду си. Пратиха ми един много приятен имейл на Васил Сан, че много разбирали технологията сега абсолютно много добре, че много им харесва, но че трябва помежду си да говорят. Но техният въпрос беше, защо вика продавате вика толкова ефтино. Нали, това, което можах да разбера на конференц кола. И аз викам, вижте какво е. Вие може да си продавате за колкото искате. Той вика един сайт, вика такъв, който вие правите, вика, ако ние го правим, то ще струва, вика милиони, само да се кастомайза. Викам, знам, защо мислиш сме го направили по този начин? За да не трябва да се плащат милиони. Това беше смешно. И аз им казах, вижте, аз искам моите пари, вие какво си урежете отгоре главите в Япония, да сте живи и здрави. Викам, затова искам да работя с вас, защото вие знаете маркета, аз не го знам в Япония колко струва. И другото питаха обаче, нали, ако стане това нещо, дали ще имаме хора на место. И викам, бе, ти подпиши тук долу. Ние, както виждаш, в Европа си имаме хора за Европа, в Канада имаме хора в Канада, в Америка имаме хора в Америка. Разбира се, че сложиме хора в Япония. Ако трябваше да е. Ако искат хора за Япония, аз съм първа. Първа ли си? Еми аз... Еми ще те пуснем и отидеш да отвариш японски офис в Токио. София Сан. Да. Не, чакай, не е Сан, извинявам. Сан е за мъже. Не, за мъже, а за жени също, но когато ти говориш с мен, аз говоря за мен си, не мога да се нарекам. И да, аз казах София Сан, аз за тебе ти казвам София Сан. Ако ти говориш за мен, можеш. Да, аз не мога да кажа Васко Сан, знам. Знам, усетих се аз. Добре, ами... Получи някакви От Джил ли получи? Да, и те бъдам от Верай за някакви имат. Те да има или нещо, Джил да ни пише и да може да му отговорим веднага. Знам, бе, знам, аз отидох да влизам и Ники вика, майка, не те, вика, те прав, в момента голямо дело, вика, не се бави със сайта. Викам, спокойно, няма се бавам със сайта. Да, всички излезме с пришла, тази някакви Джил са лодна. Да, бе, аз никакви имейли тази сутрин, викам, каква е тази пълна паника тук, един имейл. Вчера започвам с 85 имейла сутринта, нали, като станах. Тази сутрин гледам, има точно един имейл и само от Никола, нали, за 1, 2, 3. Викам, какво стана тук? И викам, тия са някои абсолютно паника. Там всичко трябва да е такова. И дано да стане, че ще бъде голям хит, ако стане това. Microsoft ще насърът в гащата си толкова много, че няма ти обясни. Да, това сигурно. И то много зависи от Джилска, е ли? Това е си сега.